Здравейте и добре дошли в новото видео! Днес ще си говорим за тема, която поне на мен ми е лично интересна. Гледала съм страшно много такива видеа на други ютубъри, така че ще оставя тези, за които се сещам долу в описанието, ако ви е интересно да проверите и нечии други съвети, освен моите. Днешното видео е на тема как да четем повече, как да четем по-бързо и как най-вече да си стигнем целта в Goodreads, която сме си сложили в началото на годината, макар вътрешно да сме знаели, че е прекалено висока, за да я стигнем. Като преди да започнем с видеото, искам да направя едно уточнение и това е, че целта ми не е да превръщаме четенето в състезание. Важното е всеки да чете колкото му е приятно и колкото му харесва, а не да се състезаваме с други, да се комплексираме за това как един е прочел 100 книги, пък ние не можем 5. Не е това идеята. По-скоро идеята е как да превърнем четенето в нещо приятно за нас. Защото когато ни е приятно, естествено ще искаме да го правим по-бързо. Когато една история ни харесва, ще искаме по-бързо да я прочетем, след това да започнем друга история, която също да прочетем бързо. И така постепенно четенето ще се превърне в нещо приятно, нещо, което искаме да бинджваме, така да кажем. И вече няма да плачем пред отворената платформа на Goodreads, когато гледаме как любимите ни ютубъри са прочели 100 книги тази година, ние сме прочели 5. Та, нека да започваме с първото нещо, което мога да ви кажа, и това е: намерете си жанра. Сега ще си кажете, страшно топ съвет, какво значи намери си жанра? Аз съм читател, вече съм си намерил жанра. Ами да, ама не баш. Защото може да намерите жанр, който да ви е приятно да четете в най-неочакваните книги. Какво искам да кажа с това? Искам да кажа, че много хора, примерно, не харесват фентази, защото казват, ама това са някакви фантасмагории, има някакви измислици, има някакви не знам си какво си. Да, така е, но точно това му е хубавото. Затова пробвайте. От всеки жанр, дори да ви се струва нещо ужасно, нещо, което никога няма да може да прочетете, просто пробвайте. Аз бях така с разказите и с новелите и дори когато някоя фентази поредица имала разказ и новела в нея, аз винаги съм я пропускала и съм си казвала, добре, сега какво толкова ще чета тази новела, докато един слънчев ден не се пречупих и не седнах и не прочетох една кратка книжка с разкази, след това една с новели от една поредица и се убедих, че всъщност този жанр е чудесен и по този начин се четат по-бързо самите истории, понеже са и по-кратки съответно. Пробвайте с всякакви жанри, пробвайте поезия да четете, пробвайте фентази, пробвайте съвременна проза, антиутопия, дори фантастика, нещо, което аз още не мога да се пречупя да пробвам, ама трябва да послушам собствения си съвет и да пробвам. Пробвайте най-различни неща. И първо, защото никога не знаете какво може да ви грабне интерес и да ви хареса. И второ, защото различните жанрове се четат различно. И това ви го казвам с пълното съзнание, че ако има хора от вас, които четат класики, примерно, или четат много тежки съвременни книги от жанра съвременна проза, най-вероятно четете тези книги по-бавно. Ами да, защото те самите са по-бавни. Действието вътре обикновено се развива по-бавно, освен това сюжетът е тежък, изморителен, иска активна мозъчна дейност, за да го разберете. Въобще трябва наистина да се вникне в книгата. И това на някои хора изключително много им харесва, тук не джуджвам никого. Просто когато процесът по възприятие на една книга е по-дълъг, съответно и процесът по четене става по-дълъг и бройката прочетени книги е по-малка. В това няма лошо, но има жанрове, които се четат по-бързо. И поради тази причина, ако вашата цел е да четете повече и четете основно такива книги, е може би добре да между тях да сложите някоя по-лекичка. Тук не казвам задължително да скочите от много тежка класика, която ви е разбила главата, до някаква абсолютна сили, романтика, в която няма много смисъл и в която нищо ново няма да научите, в която нищо няма да ви донесе. Защото тогава ще се разочаровате супер много от нея, но може да хванете някой жанр, който примерно не четете. Да кажем, може да хванете някоя фентази книга, примерно. Или новия така модерен жанр романтаси, който даже участва в Goodreads Choice Awards, така че вече го пишем официален жанр. Това между другото с скока от класиките към романтиките ви го казвам от опит, защото аз четох Клетниците това лято. Лято, есен, миналия месец май прочетох, или по-миналия. Май през септември мисля, че прочетох Клетниците. Както и да е. Но след нея четох Red, White and Royal Blue. Груба грешка. Просто тази книга и дадох 2 звезди. Факт, че не ми хареса. Обаче, мисля, че може би ще да дам 3, ако не бях чела точно след Клетниците. Така че, да, не дейте от супер тежка книга в супер лека, но все пак, между тежките книги, които може би ви харесват, слагайте нещо друго, което така да
прочисти читателското ви непце, както казва Алекс от Щастли двама. Много обичам този негов израз. Освен разнообразяването на тежките книги с леки книги, може да правите и обратното. Ако четете основно contemporary romance или тези dark romance, които станаха популярни наскоро, или основно фентази, може да пробвате да четете нещо друго между, да кажем, две големи фентази поредици, които сте хванали. Може да хванете някоя класика, да кажем, или някоя книга от съвременна природа, която все пак да има теми и мотиви, които на вас са ви интересни. Да кажем, ако в фентазито, което четете, има расова дискриминация и този мотив много ви е харесал, може да захванете книга за расовата дискриминация, само която обаче е съвременна проза. Това искам да кажа, че мотивите и троповете, които нас ни харесват в един жанр, обикновено ги има и в други жанрове, просто са завъртяни и поднесени по различен начин. И затова това пречистване на читателското непце действа много освежително и ускорява процеса по четене, защото виждаш любимите си тропове поднесени под различен начин и под различна форма. Да, след това много дълго обяснение. Надявам се да ме разбрахте, надявам се сега да се разбрах после при обработката, защото преминаваме към втора точка, която леко загатнах преди малко, а именно четенето на по-кратки книги. Факт е, че една книга, като Клетниците, която е 1500 страници в оригинал, ще ви отнеме по-дълго време да прочетете, отколкото книга, която е 500 или книга, която е 250. Така че, ако изоставате в целта си в годерици, това е нещо, което ви депресира така отвътре и ви кара да не се удовлетворени от себе си, може би да хванете някоя по-кратичка книжка. Във всеки жанр има новели и по-кратки книги или книги, които се четат по-бързо. Да кажем в фентазито, ако четете фентази основно, както аз, си има различни графи. Хай фентази, урбан фентази, романтаси и въобще всякакви такива неща. Ясно е, че книгите Колелото на времето, примерно, на Робън Джордан, ще се четат много по-бавно, отколкото книгите, да кажем, на Тахере Мафри за Шатърми поредицата. Разбиме, мисля, че на български. Все пак Разбиме е 6 книги с 3 новели, мисля, че. Или 4 новели. Съм сигурна. Ама има новели, няма значение. Просто, че новелките са по 80 страници, така че не е голяма драма. Докато при Робърт Джордан поредицата е 14 книги, всичките от които ето такива топози. Е нормално те да се четат по-бързо. Просто намерете в жанра, в който четете и който ви е любим, книги, които да са по-късички, по-кратички. Освен това, те са и добър начин за излизане от Reading Slump, защото носи едно удовлетворение, когато те приключиш, понеже си прочел цяла книга, ама си прочел за един ден. И може да си отбележиш Goodreads и тя се бори също като една, независимо, че не е, да кажем, 900 страници като книгата, която сте чели преди това. Така че, това е много добър трик, така да си трикнете мозъка. Добър трик да си трикнете мозъка. Страхотна тавтология. Anyways, добър трик да си трикнете мозъка е това, защото това някакси ви дава една такава подсъзнателна мотивация да продължите с четенето и да не оставате в застой и да не изпадате в книжна дупка след приключване на много дълга книга. А и все пак, обикновено по-дългите книги ни карат да се привързваме към героите, към сюжета повече и е трудно излизането от него. Следващия ми съвет е да разберете дали сте читател според настроението или може да следвате TBR. Защото ако може да следвате TBR, това ще бъде нещо прекрасно за вас, защото ще можете това, което ви казах в предната точка, много добре да го направите. Примерно, да си кажете, този месец искам да прочета Клетниците, примерно, или тук зад мен, предполагам, трябва да се вижда книга на нощта на Холи Блек, която е така дебеличка книжка. Искам да прочета, примерно, книга на нощта на Холи Блек, след което, обаче, тя е дебела книга, аз съм се привързала към сюжета, към героите, към историята и ще ми трябва нещо леко, за да изляза от настроение за нея и да продължа да чета други неща. И можете да си сложите в списъка някаква по-тъничка книжка. И така да се ги редувате. Обаче, ако сте читател според настроението, това може много, ама много да ви откаже от четенето и направо да не искате да четете и с нежелание да гледате към книгите. Затова, просто моя съвет е разберете дали сте TBR човек или човек, който чете според настроението. Аз лично съм човек, който чете според настроението. За мен това да имам списък с книги, които трябва да прочета за този месец или за тази година или каквото и да било, просто ме побърква отвътре и ми вади душата. И това нещо ме кара да се чувствам с едно книгите са ми задължение, а пък като ми е задължение, вече не ми е приятно и да. Тази техника не работи за мен с TBR-а, но за вас може да проработи, така че пробвайте. Аз съм пробвала с TBR, разбрах, че не работи, но никога не знаете преди да пробвате, защото пък има хора, които са супер организирани, хора, които ако всичко не е по списък и по график, при тях изобщо не вървят нещата, така че помислете вие от кой хора сте и когато разберете, това ще ви помогне да си структурирате четенето по такъв начин, че да намалите до минимум изпадането в книжни дупки и съответно прогресът ви
с книгите ще бъде по-голям. И следващото нещо, което мога да ви препоръчам, е четенето в различни формати. Сега, тук най-вероятно много от вас ще ме линчуват, обаче според мен четенето на Kindle е нещо страхотно, особено ако знаете английски. Дюшич, понеже в България няма толкова книги, които да се предлагат в електронен формат, макар че тази сфера доста се развива вече у нас, но въпреки това не е толкова голямо разнообразието и най-новите заглавия обикновено ги няма като електронни книги, за разлика от на английски и от Amazon. Там може да си закупите книги на английски от всеки жанр, всяка книга. Наистина не знам да има книга, която не е налична в електронен формат в Amazon. Така че, ако искате да пробвате да четете на Kindle или на друг вид електронни четец, това ще бъде чудесно за вас, защото четенето на Kindle, не го казвам само аз, казвам много хора, но наистина е по-бързо от четенето на хартия. Не знам защо, не знам каква е логиката за това, но е факт. На Kindle мога да прочета една книга 1000 страници за една седмица, на хартия ще я влача поне месец. Може би защото не усещате страниците, когато четете на Kindle и това не ви напряга един вид, защото вие четете, цял ден четете и сте напреднали 200 страници, докато на Kindle може да виждате отдолу колко време ви остава до края на главата, което е мотивиращо, понеже ако са 15 минути, и вие ще си кажете, че аз тези 15 минути къде ли не съм ги дал? И това ви мотивира да продължите да четете, докато ако е на хартиена книга и видите, че са 15 страници, вероятността да се откажете е много голяма. Затова пробвайте да четете на електронен формат. Наистина е много така... Първо е приятно, второ е компактно, защото това нещо вътре може да има 1000 книги и можете да го носите с вас където и да било. Обаче, в момента до мен нямам хартиена книга, така че ви покажа тефтера. Докато тефтера, първо може да го... книгата. Първо може да я смачкате, може да я огънете, тежи ви в чантата, не се събира във всички чанти. Въобще, докато с Kindle буквално може да четете докато готвите, защото може да го държите, да си сложите попсокет отзад. И ето така да го държите с една ръка и да си... може да така да си цъкате страниците и с другата ръка да си бъркате яденето на печката. Може да пускате пералня. Всяко действие, което сте усъвършенствали с една ръка, може да го правите с Kindle. Ако сте, да кажем, майка и децата вече са поотраснали и не ги държите на ръце постоянно, пък сте свикнали да боравите с една ръка, точно защото сте си държали постоянно децето в едната ръка, и тя ви е била заета, сега с Kindle ще видите, че ще ви е много по-лесно да се научите да го правите това нещо и този мултитаскинг ще стане даже нещо приятно, чак като състезание със себе си, за да видите колко повече може да прочетете, докато си вършите домакинските задължения. И като говорим за мултитаскинг, тук идва следващият ми съвет и то е пробвайте аудиокниги. Сега, знам, че много хора не харесват аудиокнигите, казват, че не е тяхното, казват, че не е нещо, което харесват, обаче аудиокнигите имат страшно много ползи. Аз съм човек, който обожава аудиокниги, който не минава и ден, без да слушам аз аудиокниги. Съжалявам, че Storytel си махнах статистиките, защото съм сигурна, че последните 2 години аз съм слушала книги всеки ден, но вече нямам как да проверя и да разбера. Аудиокнигите са нещо, което ви дава възможност да четете във всеки един момент от деня. Можете да четете от момента, в който се събудите, до момента, в който си легнете. Мога да случи с книги, които са били толкова интересни, че съм ги слушала от сутрин до вечер, със ставането, докато се оправям за училище, миене на зъби, миене на лице, ресане, обличане, всичко това. Пътя до градския транспорт, в самия градски транспорт, слизам от градския транспорт, пътя до училище. Докато не вляза в класната стая, не трябва да си оставя раниците, вече да почна да си говоря с хората. Съм слушала аудиокнига, които са 1-2 часа на ден. Сега не знам за вас колко е, но ще видите, че дори да си мислите, че по-малко накрая ще изгледа, че са около 2 часа. След което на прибиране процедурата е същата. Докато обядвате, докато, да кажем, пазарувате в магазина, всякакви такива неща, може да ги правите докато слушате аудиокнига вместо някоя музика, да кажем, някоя песен или да знам, подкаст, ако слушате. Да, аудиокнигите са много стимулиращи да четете, защото особено ако четете и слушате една книга едновременно, когато сте си вкъщи имате възможност да четете, а когато сте навън или правите нещо с ръцете си, да я слушате и така приключвате много по-бързо и това нещо ви мотивира да продължите с четенето и просто когато бързо приключвате някоя книга, поне мен ме стимулира супер много да продължавам в четенето, а когато е много бавен процесът, аз се отказвам и знам, че отнема много бавно, че става много бавно и просто съвсем се демотивирам. Знам, че
Свикването с аудиокнигите е малко сложно в началото. На мен ми отне сигурно половин година да свикна с тях, няма да ви лъжа. Аз слушах Хари Потър 1 и 2 в началото, когато почнах с аудиокнигите, като Хари Потър и Философският камък е книга, която е 10 часа в Storytel и малко. Не знам точно колко, но 10 часа и нещо. Тази книга аз се слушах 4 месеца. Факт, много е трудно да се свикне с аудиокнигите, обаче веднъж свикнете ли, просто връщате назад няма. Защото в началото ви е трудно да се фокусирате върху сюжета, докато правите и други неща. Това го знам, че е така, факт е, потвърждавам го, но ще видите, че в един момент свикнете ли, наистина няма връщане назад. Това много ви подобрява слуховата концентрация и вие сте склонни да се абстрахирате от нещата около вас и можете да минете чини абсолютно механично, да простирате, да готвите. Всички тези неща стават изключително механично и са процеси, които не изискват мисъл и реално вие докато слушате аудиокнига, в началото ще се разсейвате, защото ще си мислите за някакви ежедневни неща. Примерно, ако сте свикнали, докато готвите да си мислите за деня, какво сте правили през деня, и след това замените това мислене с аудиокнига, в началото ще ви е странно. Обаче в един момент ще видите, че сложите ли си слушалките, пуснете ли си книгата, някак си изключвате мислите си от деня. Това е много добър начин да си избягате един вид от съзнанието. Сега, то човек никога не може да си избяга от съзнанието, обаче с аудиокнигите някакси се получава. Не знам как точно да ви го обясня, но буквално в момента, в който аз си сложа слушалките и се научих да го правя това нещо, просто всички останали мисли около мен спират, изчезват и настава една тишина и чакам да видя какво ще се случи в историята и с героите. Затова пробвайте, ако не ви се получи от първия път, не се отказвайте, защото ще стане. Според мен ще стане, просто ви трябва малко повече време, както и на мен ми трябваше, да се науча да си изключвам мислите и да се концентрирам единствено изцяло и само върху историята. Другото нещо, за което подпомагат аудиокнигите, е научаването на нови езици. Аз в началото въобще не можех да слушам книги на английски, каквито и да било книги на английски. След това започнах лека по лека, първо слушах романтики или съвременна проза, книги, които нямат фентази в тях. След това лека по лека започнах да навлизам в фентази жанра и в момента спокойно мога да кажа, че няма книга на английски, която да не мога да слушам. И още по-важно, няма акцент, който да не мога да разбирам, защото озвучителите естествено са различни. Има англичани, има австралийци, има американци, има ирландци, има всякакви хора. И в момента с който и човек от света да ми се наложи да говоря на английски, аз ще мога да го разбирам той какво ми говори. И това е нещо много полезно, даже бих казала безценно, защото по друг начин няма как да ви се случи според мен това. Освен ако нямате такава работа, в която да си комуникирате с цял свят. Но не са много хората, които могат да го правят. Това си могат да си го позволят. Друго нещо, което правят аудиокнигите, е да ви създадат една нова емоция на възприятие на историята. Защото аз установих, че когато слушам персонажите, особено ако учителя е добър и успява да вникне в самата история, да ги пресъздаде автентично, вие някакси започвате да виждате около себе си цялата история. Аз, когато чета, имам развинтено въображение, не съм като хората, които имат тази фантазия, но въпреки това, просто аудиокнигата е нещо съвсем различно. Аз поне докато слушам аудиокниги, съм способна да виждам неща, които четейки никога няма да видя. Представям си много по-ярко, много по-ясно събитията. Около мен летят дракони, метли, вършат магии, всякакви такива неща. И просто аудиокнигите ми се дават едно такова магическо усещане. И даже в момента бих казала, че предпочитам да слушам една книга, отколкото да я чета. Макар че четенето си го обичам много и то си има своите плюсове, сега не искам да го заклеймявам в никакъв случай, но някак си аудиокнигата ми носи една допълнителна емоция и всяка книга я превръща във вълшебство, дори книгата да не е фентази. И затова винаги ще обичам аудиокнигите и ще ги препоръчвам. И следващото нещо, което искам да ви посъветвам или по-скоро да ви кажа, е това, че трябва да сте склонни да си зареждате другите хобита. Ако искате да четете много и това ви е като фикс идея, имайте предвид, че ще ви е много трудно да четете по, да кажем, 50 книги на година или 100 книги на година дори. Ако в същото време гледате супер много сериали, гледате супер много филми, обичате да спортувате, обичате да ходите на различни мероприятия, примерно, и всякакви такива неща. Защото няма какво да се лъжем, четенето си е време отнемащо. Трябва, особено физическото четене, за това да седнете на дивана или на леглото да си легнете или каквото и да било и просто да отворите една книга и да я четете и нищо да направите друго. Време отнемащо е, трудно е в забързаното ежедневие и е нещо, което ако не сте склонни да приоритизирате над всичко останало,
няма как да се случи. Ако не сте склонни да оставите другите си хобита на заден план, да четете много, ще ви бъде трудно. Аз, примерно, когато започвах да чета, гледах супер много сериали и супер много филми и съответно четенето не ставаше толкова бързо, защото, да кажем, аз вечер, ако имам 3 часа за почивка преди лягане, в тия 3 часа аз имам време да се изкъпя, да вечерям, приготвя за лягане и съответно да правя нещо приятно, в случая четене, филм или сериал. И няма как в това време аз да вместя всички тези неща и да вървя супер бързо през тях, да гледам 15 филма, да прочета 8 книги и да гледам 3 сериала. Или това просто няма как да се случи. Затова трябва да имате предвид, че ако четенето е нещо, което наистина ви харесва, ще трябва да го приоритизирате и да го правите повече от другите си неща. Не казвам сега тук спираме да гледаме филми, спираме да гледаме сериали, не се интересуваме от кино. Имам това предвид, защото това звучи много така, чак малко тартурско. Нали, не е това идеята, просто ако четете нещо, което ви харесва, то ще ви дойде отвътре и ще забележите как в един момент не гледате толкова много филми и сериали, както стана при мен. Защото аз страшно много обичах и в един момент някакси естествено така се случиха нещата, че книгите изместиха сериалите и филмите. Имайте го предвид това нещо, че вероятността да си зарежете другите хобита е доста голямо. Друго нещо, което трябва да имате предвид, е, че веднъж хванали ви книгата и веднъж хванали ви четенето за гърлото, както се казва, ще започнете и приоритетите малко по малко да си зарязвате и отговорностите, защото някакси ще искате да знаете какво се случва в тази история, ще сте обсебени от героите, ще искате да видите какво ще стане с тях. И ако нямате много добър самоконтрол, това малко по малко ще ви накара да взимате не много добре обмислени решения, но това не е препоръка в никакъв случай, това е по-скоро като предупреждение, защото аз в момента се уча на самоконтрол, защото чета Сара Джей Мас, Стъкления трон. Хората, които са чели Сара, знаят това какво означава и че вие просто не сте способни да правите нищо друго, освен да четете по цял ден. Да. Имайте предвид, четенето веднъж хареса ли ви, просто ще ви посеби цялото съзнание. Това бяха моите съвети, надявам се видеото да ви е било полезно. Като за финал искам да кажа, че все пак четенето е просто хоби и трябва да е нещо, което ни е приятно. А не да го превръщаме в състезание, да си мислим как трябва да зарежем всички неща, които обичаме да правим само защото трябва да четем. Не се притеснявайте от факта, че някои хора четат по 100 книги на година, вие четете по 10. Това няма никакво значение. Важното е да ви харесва да четете, важното е да искате да четете, да си намерите жанра, в който искате да четете и това нещо да ви носи на вас някаква добавена стойност. Може да е ново знание, ако четете не художествена литература, може да е чисто бягство от реалността, може да е учене на нов език, да кажем, ако чете на чужд език. Може да е много различни неща. До момента, в който четенето ви е приятно и до който то ви носи някаква добавена стойност за вас и вие намирате смисъл да го правите, няма значение колко книги четете, няма значение в какъв жанр четете, няма нищо от това значение. Важно е просто да ви е приятно, просто да ви харесва и да не забравяме, че това е просто хоби и ако тази седмица не ви се чете, нямам проблем. Това, че по график в Goodreads пише, че трябва да четете по 2 книги на седмица, за да си стигнете целта, не означава, че трябва да го правите. Като не ви се чете, просто не четете. Не се насилвайте, защото накрая това нещо ще ви накара да не искате да четете изобщо и ще ви вкара в reading slump, под който после много трудно ще излезете и просто не си струва. Ако не ви се чете, просто не четете и не дайте да оставяте четенето да е единственото нещо, което ви е приятно, защото в момента, в който не ви се чете, ще се чувствате виновни и ще се чуете какво да правите и това допълнително ще задълбочи проблемът с reading slump. Така че, да. Това, което имам да кажа, отново надявам се видеото да ви е било полезно. Чао и до скоро!